Оръжията, които ще бъдат салвичнани. Салвичнани. Салвичнати. А нещо ще го направим така. Така, това ще го направим и него така. И горе-долу така стоят нещата, чата. Освен, че намерих господин Николай, с господин едитъра ще говорим в неделя. Той ще се грижи за вас, YouTube. А така! И продължа. Сега ще отидем ето тук. Въпросът е... Ами, нека да видим какво става въпрос. Мене изключително много ми харесва играта. Изключително много ми харесва играта. И се надявам DLC-тата да бъдат яки. Има някакво реплей валю играта, като цяло. Но тя е по-скоро като Лего игрите. Една яката игра на света. О, мен. Този е голям. Така. Със сигурност ще бъда по-бавен, отколкото като бяхме с Пресли. И... О, бой. Fuck, man. What the fuck, dude? What the f- Надявам се, че я чувате. Уау! Оу! Оу, that is not good, bro! That's not good, that's not good, that's not good. Ooh, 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 ooh. Ай, карамба! Ай, там, мама.
О, мадър тра... О. О, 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 о. О, бро. О, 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 о. Това не е яко, брат. Това не е яко, мен. Бро, that is not good, man. Брат, това не... So... чакай, то... Разбирам. А, motherfucker, Jesus! О, о, мразя те, братле! Why are you... Разбрах. Wait, what the fuck, man? What the fuck, man? Easy. Бакстерино, какво става, бейби? Ой, ла... О... Бое. The fiery forge is destroyed. The war machines of... Не както вчера. Не, вчера беше много як стрима. Играта, между другото, няма контент, както вие си мислите. Бедове, ти големи ще ги виждаш по-често от сега нататък. Той тя играта свърши, бро. Мисля, реално имам още един левел. Why are you doing this? Why? Смисъл, играта се подиграва с мене, човек. Играта се подиграва с мене. Okay. Пресов не играе играта, бро. Другите модови имат нови айтъмс и играта е наистина по-трудна. Оо! Би било интересно. Оу, уейт, аз го пропуснах това. Оо, шиет. Това не сме го гледали, чат. I'm sorry. Тоест, реално искате ми кажете, че играта има смисъл да се превърти на другите такова. Зато, реално контента е 20 часа в тази игра. Всъщност, може би е повече. Воу, чакай, успокой се малко, брат. Бро.
Няма ли има дъбъл стрим? Не, мен. Рислав не играе Dungeons and Roleplay. Let him get away. Брат, това сериозно ли ми дава? Всъщност не е никакво ще. Вярвам душата на картите. Чат върви Nightwing. Baby, брат. We going dark, boys. We going dark. Whoa. Big beam buff. Hell yeah. Амулетът синия е useful. Няма да стане така. Няма да стане. Няма, това са enchanted enemies. Това са enchanted enemies. Което... Трябва ми оръжие. Няма да мога да бия бос. Редстоун, голем, нова скип. Хел я, ман! Събирай стрели за боса. И ти си прав. Thank you.
Това може да е по-бавно. Обаче... Holy shit, обаче е по-дълго, както каза Apex. Утре, да. Велю, готов ли си? Готов ли си, Велю? Are you ready, Велю? Знам, и аз разбрах. Ще е много тежък ден. Брадър, много тежък ден. Много тежък ден. Готов съм сега, харча пари за последно. I think we have a problem. We are done for the day, boys. We are done, though, boys. И чове, приключихме за днеска. Така го виждам. Не мога. Това няма да го бъде. Това е бъг. I don't know, man. Не. Просто не мога пак да го минавам, man. I'm sorry. Вени нямам никаква идея. Нямам никаква идея. Сета. Няма смисъл да го спам. Човек, не ми се занимава да фарма гир. Просто няма как да стане това нещо без рейндж. Аз нямах стрели. Лъка ми абсолютно яйкс смисъл. Трябва ми поне два енчанта лък. Иначе няма стане. Не мога, човек. Не мога да занимавам с това.